Отново сме тук. Ника И Иляна! и Ника. И Иляна. Здравейте! Здравейте, Сега приятели. сме дошли на един плаж. Нов. Нов. Ние започнахме да обикаляме острова и да намираме нови места, на които бихме ви завели, ако дойдете при нас. Да бъде по-интересно и да бъде по-забавно за вас, да сме извън всякакви туристически програми и да ви покажем неща, които може би ще ви харесат, защото на нас много ни хареса. Искаме да ви покажем острова, така както го виждаме ние. А ние го виждаме по един доста различен начин, защото ние сме много различни, което си е абсолютен факт, нали? Да? Да. А защото всеки човек вижда всяко едно нещо различно. А на нас просто като че ли усетихме в един момент заедно, усетихме, че сме готови да споделиме нашето време с вас и като че ли вече има какво да ви покажем и има какво да ви разкажем за острова. Това е самата истина. Островът не е много голям и за 6 години по ред причини, за добро или за лошо, ние вече го опознахме. Надявам се, че и той ни е опознал. И всъщност просто се усещаме, че сме готови да поканим малко повече гости насам. Да, ние бихме могли да предложим доста неща, както и индивидуални посещения, така и групови. Бихме могли да организираме някаква по-голяма група, която иска да посети острова. Може да наемем готина вила, готина къща на съвсем достъпни цени, така мисля, с басейни, с барбекю. В момента започваме и смятам, че ще може да предложим изключително много неща и много услуги, както и тези кекчета. Те са много яки, никак да повяли, не сме яли днеска. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Аз исках да допълня, че за целта ние започваме да снимаме много малки и големи видеа, да можете да виждате къде ще дойдете, ако решите да дойдете. Да виждате нашата визия от острова. Наистина, в момента имаме вдъхновение и ти наречената интенция, която на български би трябвало да звучи намерение. Да се запознаваме също така и с нови хора, не само за нашите приятели. Разширяваме круга на готините хора около нас. На готини хора около нас. Не трябва да членувам готините хора. Не, ти членуваш всичко, ама но тия членове. Членуването като че ли не ми върви никога. Защо? Защото си индивидуалист. Ти не можеш да членуваш членство в група. Но пък можеш да предложиш изключително интересни неща на хората, които ще дойдат при нас. Без да мога да членувам, мога да бъда полезна с някакви други неща, освен членуването. И всичко, което е близо до това. И не забравяйте да ни последвате в YouTube, навсякъде. В YouTube, в Facebook, в TikTok. Най-вече TikTok. Работното название, което ние измислихме след много дълги мъки, ще бъде Тенерифе Tales. Тенерифе Tales. И след това ще видим как може да променим името винаги, както може да променим и мнението си винаги. Абсолютно. И искаме да кажем, не го правиме на всяка цена. Не го правиме на всяка цена. Правиме го с желание да опитаме и ако се случи, случи. Но това зависи само от вас и от нас. Чао!